добре. Робин! Не си то. Хайде, Пепи. Анксиозен, но трябва малко злака да се опусне. Да. Това тена, отдете го, госпожа. Уделай со измина глава, на мен, например, е срал, за да помина по-ефтино, Дома се измин глава. дома да си ги измин глава или па. Аз много пати, значи, и пример нещо да... Čak ne grize ni za hranu. Не. Ajde. Той например вика, що вика, сега давам пари за жене, се измин главата, тя разбираш, ама она бе човек. Само. Да. То ни вака почува. Да. Но пак се движи по-рано, не сакаш ни то? Да. Браво! Не сега само да му ляпам пари, ще купим телефон. Ну, Робин! Хайде бе, сине. Хайде. Колко е нежен. Ке се навикам, скоро е кастриран. Кой? Белият. Ако седи сломал. Срънко. Ама ли жен? Да. А он се овае. Айде, Робин! Няма да минам. За храна много и другият го прави